Да видим ли 19-ка. За Кудрявцева също е много важно да защитава нивото, което вече е показала, да защитава позицията си. Няма право да се отпуска, въпреки че тя самата каза, че не вярва да не отиде на Олимпиада в началото на сезона, когато още не беше започнала състезанията, но пък треньорката и Карпушенко казва, че никой не е с резервирано място в руския отбор. Така е. Пак накрая се справи. Накрая пак се справи с лентата. Но през цялото време лентата се движеше толкова красиво, толкова ефирно. Всичко беше с такава лекота. Никак не е лесно, аз съм сигурна. Изключително сложно всичко, което прави. Всяка една манипулация, постоянната промяна на движение на лентата, смяната на ръцете, извъртене извън зрителното поле, влизане в рисунъка. Изключително майсторство. Да, каза смяната на ръцете, тя еднакво добре работи с двете ръце. Еднакво добре с двете ръце, абсолютно. Което малко майсторки притежават. Така е. От световния елит. Валс на Сибелиус беше това. Много нежна, лирична. Ето това. Много сложно. Да. Това е момента, който спаси. Финала, да. 18,9. Няма да е обичайното 19. И достатъчно ще е да за златен медал. Достатъчно ще е.